Открития ден на Дюпон растителна защита в землището на село Горно Александрово, област Ливен, събра много фермери от региона, които се интересуват от новите решения в опазването на житните култури. Към познатите и доказано работещи продукти на Дюпон, тук са прибавени имена от продуктовата листа на DAO Agrosciences. Въпреки трудните климатични условия, Посивите на това поле са издържали на натиска на болестите и в дните преди жътва са здрави, с пълни класове. Здравейте, казвам се Валентин Реджев и съм търговски представител на фирма Дюпон за регион Сливени Амбул и Бургас. Днес се намираме в землището на село Горно Александрово в едно демонстрационно поле, което от началото на сидбата на есенните култури и на по-късен етап началото на сидбата на пролетниците, в частност царевицата, сме извели растителната защита с домакин Илия Илиев, управител на фирма Агро e Годината, уважаеми колеги, беше изключително предизвикателна за нас като консултанти в фирмите и съответно предизвикателна беше и за земеделските производители. Тъй като годината тръгна с много изключително количество дъждове, после се получи едно така дълго засушаване и в крайна сметка за нас беше един сериозен тест на продуктите, които ние предлагаме, за да видим в такава така необичайна година, как се справят те в такива ситуации. Именно в фирма Дюпон вече е факт обединяването с една друга американска компания Dow AgroSciences и обединяването в една обща компания, заедно с семената на пионер, химията на Дюпон и химията на Dow Agro Sciences. Ще образуват една обща компания Кортева, която за напред ще бъде с този бранд. Тази година сме избрали продукти на фирма Dow AgroSciences за борба с плевелите и то не случайно сме избрали тези продукти, тъй като те се отличават действително с една изключителна толерантност към културата и с един много широк спектър на действие спрямо плевелите. Какво сме приложили още от самото начало в това поле? Както казах, полето беше изключително затурмозено, с изключително преовлажнено. Пшеницата се мъчеше, просто се беше видно така под воден стрес. Плевелите, разбира се, и те ни стояха на едно място. В момента на първото третиране, плевелите бяха, мога да кажа, не в фаза братения, а в фаза цъфтеж. Ние успяхме да се справим брилянтно, бих казал, с двата много добри хербицида на Dow Agro Sciences и като сме направили две повторения, едното с Derby Super 1 и другото с Corello Duo. Duo. това е надграден продукт, с помощта на който успяхме да контролираме и до максимална степен изключително силно прерасналите плевели. Искам само да отворя една скоба, че това е комбинация на два от продуктите на ДАО, обединени в едно име търговско корело ДОО. Те обединява палас с дерби. Това е продукта, който включва двата търговски продукта. Какво е постижението с Корело Дуо? Корело Дуу, на първо място, то е видно от полето, сме се справили с дивият Това е благодарение на, на този продукт. На второ място, което бих сложил, това е с изключително прерасналите плевели. Полето беше с предшественик бамя, уважаеми колеги. Бамета, знаете, че не успява по на 100% да се преберат всички шушулки и много самосевни семена попадат и за следващата година тя си остава като самосевка в културата. Успяхме и с бамята да се справим като самосевка. Имаше изключително много прораснал бутрак и изключително така силно влияние на плевела върху пшеницата. И ако ние не бяхме взимали необходимите мерки да реагираме на време, просто нямаше да бъде до това състояние. Другият продукт, който ние сме ползвали в другата парцелка зад мен, ние сме третирали с дербисо передно. какво е? характерно за дерби супер едно. Характерно е това, че дербито има и така един, един от плюсовите, едно от предимствата има и частично почвено действие, за което по този начин контролираме по някакъв начин и бъдещите плевели, които на този етап не бяха излезли. И успяхме да го постигнем. Какво постигаме допълнително с дерби? Постигаме контрола на, на мака. Това е един много упорит плевел. Виждате полето зад мен. Нямаме абсолютно нито един плевел, който да е цъфнал над това поле. Отсреща предвид на това, че има и двете съставки в Корело-Ду, също се вижда, че имаме контрол на мака в Корело-Ду, но нещото, което при Дерби Супер-1 не сме успели да контролираме и то. Е така по принцип, че нямаме контрол върху Дивиято Вес. Или на това поле, което е зад мен с Дерби Супер Едно, нямаме контрол на Дивиято Вес, но на това поле, което е пред мен, с корело долу третирано, имаме отличен контрол и срещу Дивиято Вес, и срещу мака. Разбира се и с първото хербицидно третиране, ние сме направили и комбинация с два от фунгицидите на Дюпон в Т1. Едното поле сме го третирали с фунгицида Аканто плюс, а другото с Кредо. Това са два утвърдили се продукта за борба с най-икономически най-важните болести в прижитните. За тях нещата са толкова утвърдени, че те не се нуждаят от голяма реклама. Само две думи ще кажа за продукта Кредо, който е с друго търговско наименование Плинкер. Това е продукта първи с пикокс И в комбинация с пикокс имаме добавка една контактна съставка хлоротонил, за която не бива да пренебрегваме контактните съставки. Пикокс е от групата на струбилорините и има за цел да далекува растенията, а контактната съставка е предпазната съставка. Не винаги, когато третирате, уважаеми колеги, имаме заболяване 100% в полето но контактната ставка служи за да не навлиза патогена в здравият прираз на растението, а системната в частност трубина, има за цел да навлезе и да предпазва новия прираз и не на последно място той притежава изключително силно газов ефект, т.е. работи и предпазва основата на растението. Другият продукт, който сме използвали в Т1, в другата парцелка, това е Аканто Плюс. Той разбира се също е от тази група на пикоксиструбин съдържащите. Едното а, вещество е отново пикоксиструбин И вече тук имаме за добавка а, втора съставка ципруконазол, една група от триазолите, която а, така допълнително подсилва и още по-силно действие а, дава на а, продукта. Разбира се, периода на вегетацията е доста дълъг, независимо от условията тази година, че нямахме така сериозен фон на заболеваемост, но за разлика от а, други години, когато когато имахме силен инфекциозен фон, тези продукти работят в едно силно така изразено ликуващо действие. Както казах, периода на вегетация е доста дълъг и колкото и да нямахме инфекциозен фон, ние не си позволихме да оставим в полето с един фунгицид по простата причина, че когато изкласява и цъфти пшеницата, тогава е най-уязвима и вероятността от фитопатогени е много голяма, така че ние сме третирали с втори фунгицид един от новите продукти. Тук сме направили едно Второ фунгицидно пръскане с новия продукт на компанията, това е продукта CLX. Той е различен от всички останали продукти, по проста причина, че има едно активно вещество, което е различно и то до сега не е влизало в полетата на житата, а именно съставката Pentium Това е от съставка с SD чай формулация, течна и е съвсем по различен начин на действие. Вие знаете, че Колкото едностранно да използваме групи фунгициди, както стробилурини, така и триазоли, насищайки полетата с тези активни вещества, ние водим сами така до резистентни форми и устойчивост на продукти. Именно нашата задача като компания е да се пускат нови активни вещества, нови разработки, нови формулации, които именно имат за цел да се борим и с резистентността, а именно ние това го постигаме с тази нова формулация.